И здравейте всички! Днес ще ви покажем, ще играм на една игра. Направи нещо за 7 секунди. И така, брат ми или аз, единият ще пита другият за 7 секунди примерно нещо да направи. Ако не успее, ще ударят с ето тази боксова ръкавица едно круше, когато не успееш да направиш. А когато успееш, просто е другия наред. И така, добре, да започваме. Така, предизвиквам те за 7 секунди да направиш 15 лицеви опори. Да, това не е възможно. Добре. Предизвиквам те за 7 секунди да стоиш на пода. Старт! Забереш го. Добре, ти успя. Така, няма да посрещаш круше. Уважаеми зрители, Сега няма питаш круше за мен. Така. И сега съм аз наред. За 7 секунди те предизвиквам да си сложиш чантата и да я свалиш на земята 2 пъти. Чакай! Ела тука. Старт! Добре, той успя, няма да има круше и за него. Така, хайде питай. Добре. Последен въпрос всеки. Предизвиквам те за 7 секунди да се завъртиш 5 пъти на 100. 3. Извинете, 3. 3 пъти на 100. 3, чакай. 2, 1. Старт. 3 пъти ли беше? 1, 2, 3. Добре, браво, успя. Така. Добре, пак няма круше. Йей! Така, сега си ти. Предизвиквам те за 7 секунди да се качиш догоре и да слезнеш 2 пъти. Старт! Браво! Успя! И вие го видяхте. Добре. Сега, за 7 секунди трябва да вземеш цветето, ето това, и да го пренесеш с 2 пъти до онзи чин и да го върнеш. 3, 2, 1, старт! Стоп! Не успя! Успях. Не успя да го сложиш. Последната секунда. Не успя да го сложиш. Круше за мен. Добре. Заболя. Аз го ударям. Добре, той ще го удари. За да сте сигурни, че боли. Така. Ще си взел за лявата ръка. Ти си взел. Добре, понеже ще е с лявата, едва ли толкова ще боли. Говно ми идва. Кажем, Добре, зрители. той понесе ключето. Така, и за 7 секундите предизвиквам. Да вземеш табуретката и да я вдигнеш 3 пъти. И да я занесеш тук. Не, ето от тук я взимаш. Ето от тук я взимаш, вдигаш, так, сваляш. Ама там да я сваля. Не, тук. Добре. Старт! Браво. Добре, няма да има ключе за мен. Така. Добре. Предизвиквам те за 7 секунди. Чай, това ми е трети въпрос, нали? Да. За 7 секунди да сложиш кърпата на мястото и знаеш къде,
възглавниците да преместиш и двете възглавници на мястото си. Двете възглавници на мястото ти и кърпата. 3 секунди. 2. Чакай. 1. Старт! И не успя. Успях. Не успя, не Е, успя. как? Не си я Ама сложил. не се сложи. Дани, трябва да е така. На място. Да, добре, аз ще ти накарам да ми сгънеш одеялото. Това не е... Дани, това нали знаеш, че не е... Добре. И брат ми не успя, отново трябва да поднесе круше. Имаш късмет, Брат че... ми лъже. Не лъжа. Така дори видяхте, но всъщност май не сте. Камерата не беше обърната на там. Добре, ето леко ще те удара. Да, бе! Така те удари. Аз направо ще ковна един после. Да. Значи, за 7 секунди сега ще предизвикам да ми разпънеш, да ми оправиш цялото легло. Старт! Ами, значи, круше. Това нали знаеш, че... Да, ти Брои как... се. Ти как не ми направи 15 лицеви опори? Е, добре, айде. Този път Да му не- се размина. Ще позирам докато измисля нещо. Така, уважаеми зрители, измислих нещо за брат ми. Трябва на ето това да направя 10. Добре. Стартирай. И старт. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О. Така, добре. Извинете, малко може би не оцелих камерата, но извинете. Много съжалявам. Добре, успях да се изправя. Ще паузирам докато я наглася отново телефона. Отново се връщаме. Телефонът е готов. Така. Сега четвърти въпрос ще ме питат. Добре, за 7 секунди те предизвиквам да вдигнеш гиричката 3 пъти. Добре. Ела пред публиката. Ето днес снимах с тази гиричка. Добре. 3. Не с една ръка. Да. 3, 2, 1. Старт! 2, 3. Успях, уважаеми зрители. Нати! Така, аз съм наред. Да, и Това ще той е ми наред с четвърти въпрос. Така. Значи за 7 секунди ще те предизвикам да прибереш ето тези два чорапа. Аз ще ги скрия на горния етаж. Ти не трябва да гледаш. Трябва да ги намериш и да ги прибереш. Възможно е. Я ще дам такива, бе. Ти ми даде вече. Не го съм ти дала това да го преместиш и това да го свършиш. Мога да го направя, ако искаш ме предизвиква и за него. Не знам. Скрий ги, уважаеми зрители. И сега... Старт! Край. Бре, ако беше без скриване, щеше да е честно. Така, уважаеми зрители, той понася круше. Аре, бе, какво толкова трябва ти първото круше? Ами да, с всичка сила ме удряш. Няма да ударя с всичко си. Заболя ли? Добре, този заболява. Така, уважаеми зрители, продължаваме с пети въпрос. Добре, предизвиквам те за 7 секунди. Това на горния етаж ли е? Еми, то е паднало. Аз си там го бях сложил. Ето е паднало. Аре, стига това, вмина вече. Добре.
Предизвиквам те за 7 секунди. Ще скрия ето това пликче. Ето това. На горния етаж. Трябва да го откриеш и да го сложиш на мястото си. Оле, майчите. По-лесно е дори и от това с чорапите. Добре, давай. Добре. Секунда да... Само да го скриеме. Коста. Ако обичаш си затвори очите. Не гледай. Коста YouTube. Как си? Не гледай. Абонирай се и харесвай моите клипове. Ако ти харесва, да. И добре, готови сме. Ще стартираме след 3, 2, 1, старт! Не успя. Накосам. Почти успя, но има круше. Така е правилата. Това си беше накосам, ако поне имаше още една секунда, можеше да успее. Защото той го сложи, тък му дзъмна и той беше във въздуха. Това беше 5-ти въпрос. И сега обратно ще изпиша също 5-ти въпрос. Предизвиквам те да вземеш това шише, ето тук, и да го пъхнеш в калъвката на възглавницата. Секунда. Само искам да видя. Бе, добре ще. И така, 3, 2, 1, старт. Готово. Браво. Ето хора, доказателство. Пъхнах го. Ето, чакай. Ето сега ще го извада. Така, и преминаваме на 6-ти въпрос. Добре, за 7 секунди трябва 3 пъти шкафа да го отвориш, затвориш. Отвориш, затвориш. 3 пъти. Добре. 3, 2, 1, старт! Добре, успя. Секунда. И така. За Я съм 7 на секунди шестия. те предизвиквам да вземеш гирата, да направиш така веднъж с едната ръка и да... Ама тук да го направиш и да я сложиш на леглото. Добре. Ама тук трябва да ти... Ама ти не трябва да я държиш. 3, 2, 1, старт! Добре. Успяхме. Така и дойде време за финала! Добре. Предизвиквам те. Секунда. За 7 секунди. Да отвориш чантата, да вземеш двете шишета и да ги оставиш на бюрото. Чантата е тук. Дайде. Стартирам те след 3, 2, 1, старт! Сложих ги. Добре. Леле в последната секунда успя да го върне. Добре, няма да споря. Добре.
И аз съм сега на 7-я въпрос, това ми е последен. Ето с какво записваме. Се уверите, че е наистина. Добре, наобратно го показва, защото е камерата. Така майче. Бушки. Добре, все едно, понеже е камера и трябва някакси. Да. Добре. Добре. Така. И за 7 секунди те предизвиквам да отвориш вратата, да отидеш в банята, да отидеш в банята и да се върнеш. 3, 2, 1, старт! И успя. И това, уважаеми зрители, беше за този епизод. Не епизод, но да, епизод беше всъщност. Надявам се да ви е харесало. Ето го и моят помощник. Брат! Да, моят помощник и брат. Кажи чао. Бай-бай! А също, ако ми харесате клиповете, моля ви, коментирайте. Палче нагоре! Палче нагоре и коментирайте. Никой не ми е коментирал клиповете вече. Не знам дали ги харесвате. И за това, за да знам. И се абонирайте. Да, Ако ви харесат. много ви хареса, се абонирайте. Да знаете, че може още да снимаме от тези клипове Да. с игрите. Това беше от мен. Чао! Бай-бай! Бай!